Здравейте хора, аз съм Андрабас и днес ще играем на Акинатор. Така, днес ще говорим за Shadow Hex. И си чактър България, ние с той българин, да. Правим Майнкрафт, играя с той Майнкрафт плеер ли, да. От полицията ли? Не. Не е пират. Не. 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 Да. Да. Знаеш ли? Браво! Ютубър Shadow Hex. Само да ти не се виждаш снимката. Да. Йей! Де, така ще взе. Снимка. Нещо ми бъгва, нещо ми бъгва. Нещо ми бъдна да лайп гения. Ко включвам? Тате, чете си малко извън. Хора, продължаваме и дай да видим всяко стана. Его. Сега ще гледаме за Rose Games Baby. И си чем да е ютубър. Да, ютубър е. Дали е от България? Да. Дали пират? Не. Гарли FIFA? Не. Има ли дълга коса? Не. Правил Майнкрафт видео с не. Дали е геймър? Не. Дали чете книги? Не. Блогър? Не. И си чектър дрот топи? Не. Сингър, дали певец? Не. Дали от България? Да. Дали има сестра? Не. Брейкъп? Не. Гевин Макуш? Не. Хед Гехот? Не. From the Beat? Не. Суманирс? Вар? Не. Out. Не. Динко. Не. Yes. Не ще да поне. Да познай Rose Games. Как не те срам. Не. Дали е около 30 години? Да. Кюнс, Блейд, Серес, Ноу, не. Арвет? Гинтос? Не. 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 Не.
сне, картоне, хмурене, не, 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 дит, щит. Аре си му пише да глупости, ама хично си грейт, бе, ти си много просто не може да познаеш ни хубав ютубър, рейт. Така това ще бъде от мен, хора, надявам се е харесал и до скоро.